се учи, бе? Трябва, тате, да учиш математика. За да се изучиш с математика. Да станеш умно момче. Да можеш да смяташ. Да станеш келнер. Да не те минават, тати, в сметките. Баща ти не можа да стане келнер. Белким ти станеш, моето момче. Кажи ми, тати, колко е пиле фрикасе корен квадратен от рибеда чорба с ракийка минус 5? 4. Умно момче. Ще стане ли келнер, момче? Ще стане. Я кажи сега, тате, колко е таратор в скоби, делено на 3 минус мастика 33. Браво, тати. Тати не можа да стане келнер. Ти ще станеш. Ти ще си гордост на семейство. Я кажи сега, тате, кажи татко да не му прасне един зад врата. Ако една белка е с обиколка 20 см, като е срежа тате на 2, колко бутилки тати ракия ще изпи? 4. Браво, тати. Умно. А ако сложим една маслинка, тати още колко ракийки ще изпи? 33. Кажи сега, тати, ако чупа на майка ти 2 зъба и ги съберем с тест на баба ти, колко зъби тати ще в цялото семейство? Един зъб с пломба. А тати сега като извади един супол от 83-та година и като го сложи в другата ноздра и ако пине една тънка мастичка и малко така, ако се пръсплати, какво ще го купи тати за нова година на момче? Колело. Колело? Няма да си купи тати. Тати ще си купи пистолет, да отидеш при съседа и да му завреш от главата. Я кажи сега, тати. Баба ти използва на година по 3 кг тоалетна хартия. Ако ние давам да яде, по колко тоалетна хартия ще използва? Не знам. Вече никой не го знае, тати. Сега, чуй ма и друго, тати. Тати купил гуми за колата за 20 лева. Защо за 20 лева? Защото са крадени, тати, разбирате. Сега, друго искам да те питам, моето момиче. Кажи ми, майка ти, ако е с една ръка, за колко време ще го направи омлет? Добре, тати, умно. Сега, имаш 2 яйца, корен квадратен от едно пиленце. Слагаш яйцата и пиленцето в дробна черта. Вадиш от тях, разбира се, 3 кг бадеми, умесваш ги в едно, слагаш ги в хладилника. Колко, тати, кажи ми, замараш ще зъби аз на тебе всеки момент, защото ти тук на мене мамица, като ми разгони, да те гледам аз тебе какъв си прокопстай. Искам да се хваниш, да учиш математика. Аз като не научих тата математика, гледай сега къде работя, тати. Хубаво виж къде работя. Научиш, тато! Научиш, тати!